Здравейте хора, аз съм Митака Проц и днес ще снимаме Crossbar Challenge. Аз сам ще снимам. Този клип ще е в канала на Prot 360. Това е той, това е 3box. И ще снимаме клип. И аз няма участвам, само ще снимам, защото съм прекален добър за тях. И да, всеки от тях бие по 5. И да започваме. И Прото е първи. So close. Близо беше и Прото. Втори негов удар. О, добре. Това беше добре. Трети негов удар, хора. О! Уау! Уау! Браво! Иво Прото is the best! Сега той, четвърти удар. Едно от 4, без значение, много добре се справя. Последен удар на Иво Прото. Уау! Иво is pro! Уау! Иво is pro! Първи удар на 3box, хора. Младия Неймар. Добре, това беше много добре. Давай. Втори удар. Трети негов удар. Това не беше успешен, но както и да е. Четвърти удар на 3box. Дали ще може да го изравни? Трети удар на 3box. Дали ще го изравни? И не. И това беше, хора. Ето, това беше за този клип. Както виждате, Иво Прото спечели с 2-1. Ето го 3box, младия Неймар. Ето го и Иво Прото 360. И Митака е стария Неймар, the best. И както и да е, и ето го и него. Ще го качим в неговия канал. Очаквайте още много чаленджи. И така, хора, довиждане от нас и чао!